Здравейте всички, аз съм SkymanBG, това е 42 епизод по поредицата ми на играта The Binding of Isaac Afterbirth Plus. Този път не съм си включил прожекторите, защото супер светло в стаята и просто не ми занимава, принципно ги святкам всеки път. Както и да е, днеска ще изиграем дейлито с Аполеон. Какво се случва? Много бавно се включи нещо. Както и да е, то е само до мама. Така, значи това най-вероятно ще бъде бързо дейли. Надяваме се да направим добре нещата, да не се усерем, както правим много често, между другото. Нямате си представя колко дейлита съм тръгнал да записвам, които вие не сте видяли. Просто наистина нямате никаква представя. Оу, тя лайна много щедре, бе. Днеска си мислих, че има някакъв спешъл дейли, защото мисля, че е Thanksgiving Day в Америка. Защото ми излизат някакви работи в Фейсбук, аз не съм много сигурен, в смисъл не знам кога е де-факто то Thanksgiving. Нямам никаква идея, аз не съм запознат с някакви американски простоти. Така, забравихме да видим тази стая тука. Трябваше да се досета от лейаута на нивото, че босът е натам. What? Пак си чеша главата на клип като маймуна. Добре, what the fuck, защо тайната стая не е тук? Така, това е добър сак. Ето така, обаче трябва със сигурност да е супер тайната стая. Yes. Така, взимаме малко бомбички и излизаме навънка, няма да можем да войднем предмета, който ще ни даде босс, така че се надяваме той да бъде хубав. Така, имаме само 2 хелт като Аполеон, нямаме 3. Не, ако играхме Исак, щяхме с 3. Обаче играем Аполеон, който аз наричам между другото брата близнак на Исак. Аз до сега не съм качил нито един клип с Аполеон, бат. От толкова време имам Afterbirth Plus. Толкова клипове съм тръгвал да записвам с Аполеон. Нямам нито един клип с Аполеон. Аз нямам нищо направено с Аполеон. Аз този герой не съм го играл. Играл съм го, ама не съм направил нищо с него. Както и да е. Да, но искам да кача клип с Аполеон, за да мога да ви кажа, че аз го наричам брата близнак на Исак, понеже двата героя са много сходни. Двата героя имат почти еднакви статуи в началото, нали? Изключваме това, че Аполеон има едно хилд по-малко. Другите статуи са им еднакви. И освен това, предметите, с които почват, зарчето D6 на Исак и войда на Аполеон, са много сходни. Защото и при двата предмета вие трябва да мислите какво да вземете, какво да отхвърлите. Например, ето тук, както аз не мисля дали трябва да ги взрива тия работи и излизам на плюс. Ушит. Бате, това не беше честно. Isaac's Fork. Това не помня какво прави, обаче го взимаме, защото нямам тринкет. Ох! Magic Mush, любим предмет. Да, двата героя са много сходни. Трябва да мислите кой предмет взимате, кой предмет не ровате или войдвате. Да, смисъл. Има много сходни неща между Исак и Аполеон. Я да видим нещо в шопа интересно има ли? Няма. Имаше огънчета, които трябваше да изгася, но няма да се връщам, защото и без това игра мега бавно. Бе. Смисъл. Аз между другото с това играя не само на едни и същи работи, които вече съм направил, примерно да играя Идън и някакви такива герои, дето съм им направил изискванията, не си помагам изобщо с това да направя ачивмент. В смисъл, аз нямам някакви, кой знае какви ачивмент, имам супер малко ачивмент, имам супер многото време ингейм. В смисъл, това евентуално ще го войднем. Взимаме Ай оф Белайал. Войдваме това. То ни дава още демидж. Много добре, много добре. Все още имаме 2 хилд. А пък имаме и Ай оф Белайал. Това е много добро.
така. А, вбелява много от им предмет, между другото. Защото ви дава дъбъл демидж, когато тиара ви мине през нещо. Примерно през огънче или през някакво дадено енеми. Примерно е тук. Е, тук се ударих два пъти като абсолютен ретард, но нямах това предвид. Имам предвид, виждате как като мине през енемитата, получава дъбъл демидж. Това, което излиза след това по-различната сълзичка е дъбъл демидж. И освен това става хоуминг. Тоест, оцелим ли веднъж, после с дъбъл демидж имаме много голяма вероятност да оцелим пак. Абе, бате, бе, какво права аз, бе? Погодявам. Погодявам, бате, якото дейли, аз тук искам да умра. Между другото не съм си заключил вратата. Това напоследък го правя много често, да не си заключвам вратата, докато снимам. Защото някакви хора, еки е брат ми, се прибират и дрънчат 15 минути на вратата, докато аз аджеба през слушалките чуя, че някой звъни. Обаче това да не я заключвам също не е хубаво, понеже прямо баба ми, която живее на същия етаж, е така просто понякога решава, че трябва да влезе да кае нещо. И понякога дори не разбирам, че е влязла. В смисъл, понякога разбирам, спирам на клипа, кай, играта, спирам на пауза, след малко на екипто и обяснат, че трябва да излезе. Но тя все още не мога да разбере точно какво се случва тук, докато аз си говоря сам на компютъра. Това може да е много добро. Това може да е много добро, обаче го войдем. Така. Тя още не може да разбере точно какво се случва, когато си говоря сам на компютъра и почва да си говори на интералти. И да, обаче понякога не разбирам, че е влязла. И това е много, много голям проблем. Защото после седа, къде махам камера, къде махам аудио. Защото понякога се чува, бе, мама стара, понякога се... Особено преди като снях Clash Royale клиповете е там отзад. Те от вас, които са ги гледали, помнат. Случвало се е да бървам и такива работи, защото баба ми е влязла и се е видяло точно през вратата, как влиза и сиди там и идва към мен и говори някакви странни работи. Супер тайна стая. Ей тук е точно. Ето по една супер тайна стая. О, пини чуп. Шит. Шит, не мога да реши, защото имам малък шанс за Devil Room. Имам малък шанс за Devil Room. Молят се дай ми Devil Room. Молят се дай ми Devil Room. Не ми дай Devil Room. Това обаче ще го вземем, защото е... Shot Speed. Так Speed. Ма, фака. Така... Да оправим малко камерата се наложи. Еее, да ти... Сега пак без Devil Room. Тук имахме стабилен шанс, бе, в смисъл. Знаете ли какво? Струваше си. И щеше да си струва дори преди това, what the fuck? Ако се бях жертва, аз си викам, не, то сега не трябва, тук ще си изгуба Soul Heart-а. Трябваше, бате, трябваше. Трябваше да вляза там, защото тя си изгуба Soul Heart-а, обаче тя да взема два други. Което е много по-оферта от това, от положението, в което се намираме в момента. Трябва да игра тая игра по-рисково, защото така като игра супер нерисковото и де-факто съм в погадни ситуации. Тая игра се играе агресивно. Все, игра си по пуси начина, да, ама... Зависи сега, средно положение няма. Добре, ако бях тръгнал насам също нямаше да се загуба шанса за Devil Room. Я да видим тука. Няма тайна стая. Къде са тия тайни стая? А, тут... Да, майна, може би трябва да доразглеждам местата, където се опитвам да намеря тайна стая. Това не знам какво прави, ама ще го взема. Purity. А, това е Purity!
Да. Шит, не мога дре. Не мога дре, загубих си жълтата аура, която не помня за какво е, май за нормален спид. Трябва ни синя аура, която е за атак спид. Така. Не. Това е за рейндж. Така. Така. Имаме 23% шанс за Devil Roam. Я да влезем тук в този шоп грид. Това не е хубаво. Хупе, бате! Бате! Издивявам. Как ще му удари толкова пъти тук грид? Баси малумния. Повече не трябва да наудрят. Повече не трябва факано да наудрят. В момента съм картечница. Спомням си първия ми клип в канала. Лазарус картечница се казва. Стрелях по подобен начин, но не с аура, с предмети. Просто са кефа на стрелбата си в момента. Толкова много сълзи. Какво има тук? Как го отстранихме тоя? Майко. Така, наближаваме вече края на дейлито. Я влезе в турбата. Как убихме боса обаче? Разказахме му играта. Тука вече няма шанс да умра. Тука вече се борим за скор само. Опса. Да не забравяме. Сега възможно ли е изобщо нещо да ме удари? Освен някой рандом тир или някоя експлозия. И сълзичките, дето ги стрелвая в Белайл, са толкова яки. Обаче не знам колко хелт имам. Това не е хубаво. Имам 3 ред хелт със сигурност, обаче не знам солхартите и тия работи. Не знам колко дефакт могат да ме ударят. Макар че в момента мене, ако ме питате, нито един път не трябва да могат да ме ударят. Не искам да губя синята аура. Се притесних, тук вече описах загубената аура. Ето къде могат да ме ударят. Толкова брутално стрелям. Тук няма тинтестрок, което странно, обикновено има поне един тинтестрок в тия работи. Така. Влизаме тук сега в момента. Ей, то за какво го гръмнах? Загубих бомба. Така. Тук поне не се върна бомбата. Но пак сме на минус точки. Сега в момента имаме супер голям clear speed. Виждате колко бързо изгриндихме почти цялото ниво. Сега, събираме пикъпи. Не знам къде е тайната стая. Затова няма да гърма на някакви рандом места. Така. Тук има тинт строк. Оу, сморок. То обаче не ми трябва. Ой, пак ми даде демидж. Реших да го войдна, за да не загуба точки, като взем предмета. Обаче то пак ми даде демидж, така че мисля, че сме в добро положение.
Ей, може тук да гръмне шопкипъра. Така. Ace of Cups. What the fuck? Ace of Cups е батеганата карта, защо мога да ми дадат трол бомби? Аре бе, умирайте бе. Най-малумните босове. А така... Това ще го взема. Това ще го взема, защото ми даде черно сърце. От тук няма да вземам нищо, смисъл достатъчно описам. Пък и шанса да стана гъпи е нулев. Добре, това опие. Това опие. Понеже се някакси ще мине през нещо и се озвича, че станат хоуминг. Така. Влизаме и тука. Така. О, бате! Ти нормален ли си? Как ще му ударят толкова много пъти? Сега трябва да му ударят още, докато случайно пак от някъде не ми изкочи тая аура. Обаче не искам да му ударят тия, защото са факани чемпиони, бате. И се крият за черепите. Така. Това Ариал Уизард, за какво го взимам постоянно? Ай, за какво? Абсолютно всяка стая трябва да има такива. Е. Това е новото най-гнусно нещо в играта, смисъл. Така. Тук отгоре имаме айтем, който ще войднем. Е, това е плюс на Аполион преди всяк, понеже в момента пак взимаме статове, но не губим точки от взети предмети. Така, тук ще паднат 4 ръце. Така. Влизаме тук. Нищо тук не ни трябва. Освен и това. 2,5%, окей. Така. Искам ли пак да минавам през една стая? Искам. Поне сега ще мога да събера всичките пикъпи. Там не мога да вляза, окей, слизаме надолу. А така. Няма да вземам тоя чест. Така. Това сега няма да го войдваме. За да можем да си запазим войда за горе, за боса, понеже е мама. И ще можем да войднем повече от един предмет. Така. Тук взех доста добро решение да вляза в една стая според мене. Защото иначе синята ми аура се заминаваше. Тя ми е така доста добър бонус към clear speed-а. И към това колко съм опнат. Просто в момент съм брутално опнат. Шит! Бате! Молете се, дай ми пак синя аура. Молете се, дай ми пак синя аура. Войдам всичко. Имам синя аура! Yes! Yes!
Нищо не трябва, ама удря! Тъпия Керри Он Куин! Добре, на първия лейв, бате! На първия лейв ми взеха аурата! И сега си да без абсолютно никакъв бонус. Целия бос ръш. Защо съм такъв малумник, бе, брат? Защо не отидах зад факания гърди? Това искам да питам. Така. Мерси на Керри Он Куин за лайната, които изсра, които в момента бият босове. Бате. Бате, полудявам, бе, аз от тук ще изляза с по-малко точки, отколкото съм влязал, what the fuck? Защото чиста супер бавно и поем супер много демидж. И що чиста супер бавно, защото съм ретард и си изгубих тъпата аура. Това нормално ли е? Бива ли съм толкова смотан? А, мерси, братле. А, мерси, поне че се справи с другия бос. Ама, не мерси. Брат, сериозно ли бе? Ти лут ли си? Да, естествено, защото не играй като ретард. Много съм смотан, брат. Много съм смотан. Сериозно. Мерси, че гледахте клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, оставете един лайк. Абонирайте се за канала ми. Харесайте Facebook страницата ми. Има последите в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието. Направете го, за да не плача, защото съм абсолютен ретард. Как ще бъде така, брат? Бай-бай.